На татами 1 Дара Демирова Нихон Варна срещу Цветелина Гъркова Киокушинкай Плевен. На татами 2 започваме с среща при момчета родени 2019-2020, категория до 20 кг. Явор Янчев Заншин Варна срещу Кристиян Христов Киокушинкай Плевен. Явор Янчев Заншин Варна бял пояс, Кристиян Христов Киокушинкай Плевен червен пояс. След тях да се готвят Божидар Братоев Заншин Варна и Добри Иванов Надежда Габрово. На татами 1 победителка Дара Демирова Нихон Варна. За следваща среща на татамито да излизат Елфин Метин Драко Найтус и Гергана Атанасова Заншин Варна. Състезателките са 3, играят всяка срещу всяка. След тях да се готвят момичета до 30 кг Рая Ковачева Доджо Силистра и Стефания Маринова Сентоки Бургас. На татами 2